Това е едно от най-значимите събития за бизнес в България и съм изключително радостен, че имах възможността да споделя сцената с такива огромни експерти. Дава прекрасна възможност хората да се запознават един с други, да обменят контакти, възможности, да се запознават с нови хора. Моля ви за силни аплодисменти за Андрей Арнаудов. Всяка година формата е по-добър и по-добър и по-добър. Просто ние си направите страхотни неща и продължавайте да ги правите. Човек трябва да има смелост да реализира мечтите си. В момента навсякъде се търси автентичност, естественост, да ти видят истинското лице, разберат какъв човек си. Наистина изключително обогатяващо е. Невероятно, вдъхновяващо. Надграждане. Приключение. Селс Клуб вече съществува четвърта година и четвърто поредно издание.